Като казах на дядо ми, че ще участвам в подкаста на Менса и толкова се развълнува човека. Акъла, който се дава, често е много повърхностен. Малко е като да ръсиш лайно с брокат. Така лайното го има, то мирише там, ама колкото и брокат да ръсиш отгоре, ще стане да светка, но трябва да изчистиш все пак помията. Всеки мак по телевизия някоя си може да се кръсти, че е психотерапевт, без изобщо такова нещо да е учил. А как човек да направи избора на правилния терапевт? Голяма част от клиентите ми не казват, че ходят на терапия. Ако има нещо, което трябва да направим на този свят, е да познай себе си. Така когато светне лампичката, ми отивам при майстора, дето знае какво се прави. Приятелите не са обективни, те винаги ще са на твоя страна, докато терапевта понякога ще ти набие шамарите. Усещам огромен дефицит на задълбочени разговори. Усещането ми за така по-глобално за света, все повече хора се осъзнават. Какво най-често се страхуват хората? Отхвърляне, изоставяне, останалите вече страхове като унижение, като предателство, те вече предполагат, че принадлежа някъде. Обикновено търпим и накрая гърми тенджерата под налягане. Там е много страшно, защото да съм агресивен, да, има го страха, че ще ме отхвърлят или че ще ме изоставят. Там, където трябва да помоля за помощ. Ако там ме отхвърлят, там вече наистина изглежда доста по-страшно. Хората, които може би най-често идват, поне напоследък каквото забелязвам, е високата тревожност като проблем. Аз реално се разболявам заради необичане на себе си. Те голяма част от тия страхове даже не са толкова рационални. За по-високо интелигентните хора понякога си създават проблеми, които не е задължително винаги да съществуват. Те истински просветените хора, те точно това излъчват. Простота. Каква е връзката между травмите и интелигентността? Не ми е ясно, че аз живея в балон. Да го кажа и това. Въпросът е какво правя аз, така че да живея все пак добре. Здравейте! Вие сте с новия епизод от втория сезон на Менса подкаст, нашата YouTube платформа за свободен и непринуден анализ на темата за интелигентността във всичките нейни проявления, както и на така осезаемото влияние, което тя ни оказва в битието ни. Аз се казвам Мартин Тончев, а моите гости са доказани авторитети в своята област, хора успели да впрегнат своя интелект и съзидателна и обществено полезна дейност, да постигнат впечатляващи резултати и да оставят ярка следа след себе си. Менса подкаст ме среща с уникални личности и искрено се надявам ние, заедно с вас, да успяваме да усетим мирогледа на тези хора, нещата, които ги мотивират и с какво всъщност те успяват да играят своята забележителна роля в нашето общество. Днес студиото ни е изключително слънчево, тъй като наш гост е Александър Алгафари, един от най-популярните психолози и аналитични психотерапевти в България. Предстои ни един изключително интересен разговор, а вие не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да натиснете един палец нагоре, защото само така е сигурно, че няма да пропуснете следващите епизоди. Но преди всичко останало, вижте следващото видео и научете повече за Менса България. Казвам се Васил Василев, член на Менса България. Менса е организация на хора с висок коефициент на интелигентност и в организацията се влиза след покриване на тест и има възможност перцентил 99 или перцентил 98. С такъв перцентил хората могат, ако желаят, да бъдат членове на Менса International или на Менса България, кой където желае. За мен Менса е едно място, където аз се срещам с много интересни хора, защото всеки има, всички са различни, не е както масово хора с еднакви мирогледи, докато в Менса много трудно може да намериш някой да е еднакъв с другия. И виждаш много разнообразие от хора, приятна обстановка, много добре за общуване, тъй като всякъде в България има и сътресения, но преминават. Аз съм член от 93-та година, вече 31 години. И все още ми е интересно. Интелигентността е начинът да намериш бързо решение в ситуация, в която не си попадал до момента. Като след купон, защото точно след купон се явих. И така, не бяхме спали. Викаме, айде, се явим на тест. И така, както каза един друг член, 30 минути невнимание и след това цял живот менседжи. Аз още като
реших теста и излезах, защото преди времето бях убеден, че съм го направил правилно и като ми давах резултата, вече го знаех, че съм го покрил. И все още тогава не знаех с какви хора се срещна, какво. Впоследствие се научава всичко. То страшно няма. Това, че не си успял в нещо, не е голям проблем. Както казват, всеки един успешен човек не е успял в много други неща. Просто трябва да се пробва постоянно нещо. Иначе ако седиш и чакаш, нищо няма да направиш. Здравей, Александра! Здравей. За мен изключително удоволствие да те посрещна в нашето студио и обикновено моля нашите гости да се представят със свои думи. Коя е Александра Алгафари? Добре, аз благодаря за представянето всъщност и от началото. Даже така малко се изчервих, защото наистина много мили думи и за мен е огромна чест да съм тук. Както и преди малко извън кадър ти казах, че като казах на дядо ми, че ще участвам в подкаста на Менса, и толкова се развълнува човека и е много горд, защото Менса, особено в нашето семейство, означава много. Така че аз съм Александра, идвам от едно семейство на учители и на хора, които се занимават доста с думи, с писане, с психотерапия също, майка ми. Баща ми пък писател, режисьор. И за нас това да могат да се правят връзки между нещата, да се намират интересни гледни точки е изключително важно. Така че аз съм психолог, психотерапевт, психотелесен терапевт, което означава, че да, аналитичен терапевт съм, но в същото време и работим много с тялото, с различни преживявания при хората. Основател съм на Jaya Tribe, което е, може би, първата по рода си такава платформа в България за личностно развитие, дигитална, в която правим много вълнуващи неща и се опитваме да пренесем терапията на един по-достъпен език, по един по-достъпен начин за хората изобщо, ако не са се престрашили или пък искат да си допълнят процеса на личностно израстване. И съм човек, който много обича да се среща с нови хора, с различни теми. Приключенец съм по душа, гмуркач съм, ездач съм, йога ентусиаст и да, обичам живота. Това съм аз. Прекрасно звучи и изключително интересно. Ти спомена твоето семейство. Майка ти също е доказано име в тази материя. Лесно ли избра професионалния си път? Защо не беше режисура, примерно, или писателство? Знаеш ли, чудех се. Решението го взех, когато бях на 15-16 някъде и се чудех между... Едното беше психологията, а другото беше пиар и реклама, защото баща ми много дълго време се занимавал с такива неща. Така че бях между двете неща и тогава се замислих, добре, кое от двете обаче не мога да го правя без да съм го учила. И в света на пиар и рекламата има и други начини, по които може да се влезе, дори без да имаш абсолютно диплома от институция. И затова беше първоначалната идея за психологията. Но когато бях на 16, майка ми ме взе на първия ми workshop. Workshopите са няколко дневни преживявания, някъде сме извън София, на друго място, с група и са доста интензивни, терапевтични, трансформиращи процеси. И като видях всъщност какво се случва с една група от 20 човека, които преживявахме всички супер дълбоки емоции, много ценни осъзнавания се появяваха и като видях хората как си променят животите, и си казах, да, това е нещо, което много си заслужава и просто е моето. Супер. Ти си изучавала в чужбина, си добила твоите специалности. Може ли малко повече да ни разкажеш за времето ти там, за ученето? Може. Бакалавъра си завърших в Великобритания, университета в Екзитър, който като повечето големи решения в живота ми ги взимам доста... То не е само спонтанно, ами най-често е първото нещо, което виждам и това си е моето. И когато почнахме да говорим с учениците кой къде ще учи, аз съм учила в такова училище, международно училище Златарски, където повечето от децата все пак отиват в чужбина да учат. Слава Богу, и голяма част се връщат после в България, като мен. Та когато си говорихме за университети, това беше първия, който видях. С един много красив зелен кампус. Впоследствие се оказа, че е
тогава беше в топ 10 в Англия изобщо като университет. Сега не знам къде е по класациите. Но беше едно приключение за първи път да живея сама, далече от нашите. И мисля, че това даже беше най-ценното. Знанията, отидох на лекции в Кеймбридж при едни приятели да видя какво се случва там. То е същото. Лекциите са едни и същи навсякъде. Ходила съм на лекции в нашите университети, пак е горе-долу същото. Но е това преживяване да мога там да съм сама, да трябва да си пера чорапите, да си готвя, да си плащам сметките. Мисля, че това ми беше най-полезно. После магистратура в Испания, където беше една много вълнуваща година в Марбея, най-на юг. Красота. И голям купон. Да. Така че покрай ученето си имаше и много купонясване. Но беше малко университет и имах шанса да сме много малко хора в класа и да направят програмата спрямо това, за какво го учим това нещо. Тая психология за какво ни е. Та предметите ни бяха доста... Практически насочени, може би. Ами практически насочени, но и спрямо интересите ни. Да. Едното момиче искаше да се занимава по-скоро с бизнес, затова учихме преговори, маркетинг. Аз исках с психотерапия, съответно учихме много различни методи, терапевтични. И много беше хубаво. И после се прибрах в България, където съм завършила вече като психотерапевт към Български институт по неорейхианска аналитична психотерапия. Психотелесен терапевт, както казах. И ето ме тук. И сега се чудя кое е следващото, което ще уча, защото имам доста интереси да продължавам да си надграждам. Пак в тази насока. Пак в тази, да. Неорейхианска каза. Може ли малко повече информация? Знам, че често те питат какво значи, но все пак може би част от зрителите не са запознати с това какво точно представлява и как помага на хората. Да, думата е сложна обикновено за повечето хора и затова и когато дойде някой при мен в кабинета, казвам го. Все пак е хубаво човека да знае, за да може да го гугълне нещото, но реално психотелесна терапия. Неорейхианска идва от Райх. Вилхелм Райх е бащата на психотелесната терапия. Той е ученик на Фройд, който с най-различни неща се занимава. Човека психиатър е бил, занимавал се и с така наречената оргон енергия, която е не съвсем научно обосновано идеята за биоенергията в света, но всъщност е първият човек, който поставя пациента срещу себе си. И до този момент, онова, което и по филмите сме виждали, човека лежи на една кушетка и дядо Фройд отзад си решава кръстословица, например. Райх е първият, който застава лице в лице с човека и първият, който казва това, което му се случва на този човек, не е само в главата му вярвания и мисли, ами то е много ясно видимо и по тялото. И започва да работи с така наречените телесни блокажи, което ще рече някои от преживяванията ни, които не успяваме да довършим до края, не успяваме дадена реакция да изразим, някаква емоция наистина да може да приключи, да има разрешение на казуса. Всичко това отива в тялото под формата на или е супер стягане, или е свръхотпускане, или липса на тонус. И ние работим с това, защото мозъка ни, ума ни, си има едни механизми, с които се опитва да ни защитава от болка и така наречените защитни механизми и съпротиви. И понякога, когато се опитваме да стигнем до някъде, с все желанието на човека, не можем. Просто ума не ни позволява да стигнем там, предпазвайки ги ни от нещо неприятно. Но когато работим през тялото, се прекрачва тая съпротива и изглеждат като различни упражнения нещата, които правим. Често е свързано с пренапрягане на дадена мускулна група, за да може с отпускането да излезе и емоцията, която е задържана. Затова терапията аналитична е, обсъждаме, търсим първопричини в миналото, търсим различни тенденции, обаче работим и по този начин, който е да изкараме емоцията реално да се случи и да се затвори ситуацията по някакъв различен начин. Да. Може би повечето хора имат, сигурно всички хора всъщност, имат поне в някаква насока подобно заключване. И убеден съм, че всички хора имат нужда от подобна терапия. Примерно при мен, ще дам личен пример. Заповядай. Този подкаст е едно голямо предизвикателство за мен. Аз имах проблем с това да застана пред камера, да говоря пред много хора. Може би все още го имам, но някак си се провокирам да го надскачам. И в това отношение бих искал да те питам какъв е основният профил на хората, които идват при теб и търсят
помощ. Има ли някаква специфика, кои се престрашават по-лесно, може би един път да си признаят, че имат нужда от работа и втори път вече да предприемат и действието и да дойдат? И много правилно ги разделяш нещата. Първата крачка е изобщо да си призная, че нещо ми пречи, нещо не ми е окей, и да се осмеля да се обадя някъде, да потърся помощ и след това вече да свърша самата работа. Така че първото си е горе-долу трудно, колкото и второто. Може би най-малко хора търсят терапия, които са повече в спектъра на свръхувереността. Това не значи, че това е истинска увереност и че става дума за реална самооценка или самочувствие, ами напротив. Това са хората, които отиват до ниво на арогантност. Аз съм най-велики, повече знам от всички останали, като най-често там отдолу има доста страх, че ако тази маска падне, отдолу вероятно ще се окаже едно много крехко его, което не може да понесе това, че всъщност не е достатъчно голям и силен. Така че това са хората, които, ако изобщо дойдат на терапия, е бавен процес, докато си позволят те пред себе си да си признаят, че всъщност не се справят с нещо. Но хората, които може би най-често идват, поне напоследък каквото забелязваме, е високата тревожност като проблем. И то може да е свързано с всичко. Може да е нещо в работата, може да е нещо в партньорските отношения. Но е изобщо това усещане за не съм сигурен дали се справям добре с живота или забелязвам вече, че някъде някакви неща ми куцат и както и мой преподавател казваше, на терапия обикновено се отива, когато ножа е опрял до кокала. Много малко са хората, които отиват така, защото то е полезно. То е като да идеш на профилактика при GP-то. Повечето идват, когато вече нещата се разпадат и сами не могат повече да удържат като атлас. И често е точно тази тревожност, която вече така ги е разклатила, че има нужда някой просто да ги подпре. На външния свят, предполагам, че голяма част от тази тревожност идва от света, който ни заобикаля и това, че живеем вече по някакъв доста динамичен начин. Може би не сме пригодени за чак чисто като организъм за чак толкова натоварена среда около себе си, толкова бързи промени, толкова много информация, толкова много зависимости и особено ако човек е по-чувствителен и се старае да отвърне на всичките очаквания, може би, към него. В работата, в личния живот, в семейството, нали, в приятелския кръг. Това ли е проблема? Че така се натяга сякаш... Дори да не е основният проблем, със сигурност е някъде там в фона най-малкото. Факт, ние не сме еволюирали, за да можем да живеем в този свят, в който живеем. Дори наскоро една от последните книги, които прочетох, е на Ювал Ноа Харари «Сапиенс». И той там много е провокативен на моменти, но много от нещата, които каза, са точно свързани с това как ние сме се превърнали в това, което сме днес и как всъщност телата ни са все още същите на хората от преди, да кажем, 10 000 години. Обаче, ако преди 10 000 години и преди 9 000 години и преди 8 000 години, в продължение на хилядолетия хората са живели по един и същи начин. Занимаваме се цялото семейство с едно и също нещо. Женим се за конкретни хора от нашето племе, което е колко? 100 души? 200 човека ни е селото. В днешно време изобщо не е така. Всеки е навсякъде в различни посоки. С какво ще се занимава. Това може да се сменя по 100 пъти, което чудесно, че има тази свобода. Обаче в същото време си има и стресорите, с които идва. Това, че толкова много партньори можем да сменяме, защото ако преди в селото има един момък за мен и една мома за тебе, сега отваряш Тиндър и имаш целия свят. Буквално дори не е зависимо от локация вече, ами може да си намериш хора, които са в Австралия, в Гренландия, на съвсем другия край на света. Дори факта, че ако преди 50 години е имало един телевизор като марка, който се поръчва и го чакаш не знам колко месеца да ти дойде телевизора и ти си първия в селото с този телевизор и си събира цялото село да гледа при тебе, сега влизаш в някои магазини и не можеш да вземеш решение сега. Между този и този телевизор има такива разлики и стигаме до нещо на английски, много хубаво казват decision paralysis, или тази парализа на взимането на решения и голяма част от тази тревожност им идва и от това. Трябва да взимам решения за неща, които те може са такива, но като съберат 1500 такива за деня ми, е много плашещо. Това, което правим, е да връщаме хората обратно към
кои са важните, истински важните неща. Да се огледам, да се услушам и да видя, че в момента тук няма опасност. Това, че не мога да си избера телевизора или новия телефон или каквото и да било, не ми зависи оцеляването от това. И че най-вероятно няма да бъда отхвърлен от другите хора, ако нещо там мъничко не ми е съвсем най-най. В крайна сметка този тип живот си играе доста с първичната ни потребност от принадлежност. Това да сме част от групата. Така е. Но различни хора по различен начин реагират на този натиск, нали, от външни фактори. Някои се справят доста добре, дори при такъв интензитет, други се смачкват. И следващия въпрос е следния. На какво се дължи това? Обикновено предполагам, че са някакви травми в миналото или неща, които са случили в детството, или може би има нещо, което е вродено. Не знам. Каква е твоята гледна точка за нещата? Има по принцип едни хипотези, че имаме някакви разлики в нервните ни системи. И че човек, когато се роди, би могъл да бъде по-чувствителен или по-нечувствителен към някакви неща, което би могло да бъде биология. Само, че за това няма как да го твърдя със сигурност и мисля, че все още доста изследвания трябва да се направят, за да е сигурно, че има нещо такова. По принцип, едно от нещата, които вече от доста години се говорят и в психологията, има нещо, което се нарича темперамент. И то още от едно време от Древна Гърция 4-те темперамента: холерик, сангвиник, флегматик и меланхолик. Това е нещо, което е биологично обусловено. Ние го наследяваме от един от двамата ни родители. Така че ако се съберат двама души, които са, да кажем, сангвиник и флегматик, нещата, по които обикновено се различават, е като скоростта, с която правят някакви неща. Доколко са екстровертни, колко имат нужда от контакти с хора, колко това ги зарежда или разрежда. Интензитета, с който чувстват разни неща, биха могли да се различават и това да си е някак биологично заложено. И обикновено детето наследява от единия от двамата. Обаче това е един фон, на който се разиграва там нататък, вече всичко станало. Включително още докато сме в утробата на майката, да не говорим, че вече се говори много и за това в какво здравословно състояние и психическо и физическо са родителите преди още зачеването, за да може вече на тази база да се случи самото зачеване и оттам нататък цялото формиране на новото човече е много пряко свързано с епигенетиката. Или иначе казано, външните фактори, които определят кое е по-нужно в даден момент. И за това някои хора вече като следствие на травми, следствие на най-различни неща, които са им се случили, могат да реагират различно. Има хора, които като мен, например, аз под напрежение работя много добре и се мобилизирам се, мога да съм в свръхмобилизация. При мен последствията просто са после. После вече почва да гърмят бушони по тялото. Като паднат оборотите и изведнъж... Да, и съм си докарвала и здравословни проблеми, и най-различни емоционални проблеми заради това, просто защото не усещам кога моите граници се прекрачват. Има хора, които пък изобщо не влизат в такова нещо. Като има свръхнапрежение, го избягват. То е малко и на базата бий се или бягай, fight or flight. Аз съм по-скоро бий се и затова с главата напред. Има хора, които са по-скоро бягай. И по-скоро не биха се ангажирали толкова с подобен проблем, но при тях проблема е примерно, че по-малко рискове биха поели и може би дадени неща не биха им се случили, защото не са пробвали дори. Има ли метаморфози? И може ли да се скача от едно състояние в друго под някакво влияние, външни фактори, човек, който примерно е пасивен, в един момент да повярва в себе си или в действията си, да стане далеч по-активен, да има успехи? Да. Ако нямаше да имам какво да ям. Нали? Така че добре, че психотерапията това прави и разбира се, не само психотерапията. Много начини има как човек да си помага да променя неща в себе си. Най-малкото, работейки върху тези травми, като травма само за да обясня, може би и за зрителите, не е задължително да бъде някакво супер тежко събитие. Няма нужда да е бой, смърт, война и подобни. Те даже колеги ги различават като травми с голямата, което са тези, и травми с малката, което е примерно неглижиране на емоциите ми. Не ми обръщат достатъчно внимание на от какво имам нужда. По-студен е някой от родителите или по-задушаващ. Ето такива неща. Когато работим върху това, има какво да се направи и човек, който е пасивен заради
неща, които да кажем го плашат и страха му го блокира, като се върнем назад, като видим, дори да намерим конкретната ситуация, но видим какъв е патърна, какъв е модел на поведение, има какво да правим, за да стане по-уверен, по-смел и вече да може да поема повече инициативи. Ти си изключително уверена и това се вижда от пръв поглед. Интересно е за мен дали ти си преживяла някаква така метаморфоза в себе си, дали си имала периоди, в които да бъдеш друга и какво ти е повлияло за тези промени, които после се случили? Да, когато трябваше да говоря пред хора, ставах червена като домата. Да. И почвах да... Онова плитко дишане, за което си говорим, когато сме в стрес, до този момент не бях разбирала за какво и да реч, докато не почнах да се задушавам. Излизам пред хора, трябва да говоря и вече до така степен, че нямам въздух и ми става лошо чак. Защото ужасно много беше страх как ще реагират другите, някой няма ли да ми се смее. И те голяма част от тия страхове даже не са толкова рационални, дето като изляза пред хората и да си кажа, сега някой може би ще ми се смее, то е, ако се заровя навътре, излиза нещо е такова, че няма да искат да са ми приятели, че ще ме отхвърлят, че ще ми пишат лоша оценка. Ако ми пишат лоша оценка, па после нашите как ще реагират. Такова нещо и си раздуваме някакви страшни балони обикновено. Ето така бях. И едното нещо, за което съм изключително благодарна, в моето училище ни караха да правим презентации от сутрин до вечер горе-долу. Включително съм бягала часове. То не беше корем да ме боли, гума да сме спукали, лошо ми е. До момента, в който имаше тия презентации бяха задължителни. Буквално един цял учебен час трябваше да се прекара в моите презентации, които са примерно по 5 минути. За да мога аз всичките да си ги направя една след друга. И просто бяха 5 години в гимназията, в които непрекъснато трябваше да излизам, да водя събития. И горе-долу така почна да се успокоявам, като виждах просто, че резултата не е страшен, нищо лошо не ми се случва. И това е една от техниките в терапията, по принцип. Такава техника на излагането, да се изложиш на някакъв риск, exposure терапия. Тоест, ако човек прояви малко воля и после упоритост, дори да не му се получава, просто да превъзмогне това усещане, което избягва реално, в последствие с времето нещата стават все по-добре и по-добре. Да. Това знаеш ли го този цитат от Дюн? Защото Дюн е много модерна напоследък за страха. Че страха е, няма го цитирам най-точно, но страха е убиеца на ума. И за да се справя с него, ще се изправя срещу него, ще го погледна в очите, ще го оставя да мине по мен и през мен и когато завъртя вътрешния си поглед навътре, ще видя, че съм останал само аз. Или по-простичкото, страха почукал на вратата, коража станал да му отвори и там нямал никой на прага. Има доста мъдрости понякога само в няколко думи, в едно изречение. Ти имаш доста развит YouTube канал и аз вчера разгледах видеята там. Виждам, че имаш много видеа, които са посветени на конкретни проблеми, които хората срещат. Кои са най-гледаните от тези видеа? Кои са най-актуалните проблеми, ако може да съдим по този начин? Кои предизвикват най-голям интерес, поне в хората, които гледат? За някои от тях предполагах. От сорта на как да поставяме граници, как да се справяме с високата тревожност. Тези като че ли бяха така ясни, че това е нещо, което хората търсят. Обаче това, което ме изненада е, че двете ми, може би, най-гледани видеа, най-гледаното, абсолютно отвъд всички останали, е на тема психосоматика. Което е как психиката влияе на тялото и обратното. И един вид, какви могат да са психичните причини за дадени телесни болести. И то е бая дългичко, то е към 1 час това видео. Аз, както виждате, съм приказлив човек. Така че имаше какво да кажа. И това видео, не знам, е гледано от десетки хиляди хора. А другото такова беше за как да обичаме себе си. Защото много има в тая среда, нали, то е модерно в момента, много това с психологията. И всичко живо дава акъл и пише книги вече, но акъла, който се дава, често е много повърхностен. Затова да обичаш себе си, да кажеш на мъжа си, че сега отиваш на маникюр, или да кажеш на жена си, че сега ти е много важно да го гледаш този матч, и да си сложиш маска на лицето, и да запалиш свещи. Това така е. Обич към себе си е, обаче е толкова на повърхността, че ако вътре има други проблеми,
Мога ли по-грубо да се изказвам? Разбира се. Малко е като да ръсиш лайно с брокат. Да. Лайното го има, то мирише там, ама колкото и брокат да ръсиш отгоре, няма... Ще стане да светка, но трябва да изчистиш все пак помията. Ако мога да комбинирам двете най-гледани видеа и да изведа по някакъв начин някаква моя си логика, то е, че хората от една страна очевидно, аз имам и странични наблюдения, за съжаление все повече може би по-лесно се разболяват и имат все повече здравословни проблеми и психосоматиката затова ги вълнува толкова, а от друга страна сякаш има дефицит във възможността да се обичаме себе си. Тоест по някакъв начин се разминава нашата представа, може би за нас самите, очакванията, които си поставяме и това какво всъщност се случва. На какво се дължи това според теб? В крайна сметка живеем в едни доста презадоволени времена, особено ако го сравним с всичко, което е било преди нас. Би трябвало да намираме щастието по-лесно, защото не ни се налага да се борим ежедневно за оцеляването си, да надявам се поне в нашето битие да не се налага да воюваме. Тези неща ги няма, пък ние сякаш не успяваме да сме щастливи. Какво е твоето виждане? На какво се дължи това? И първо, между другото, благодаря за връзката между двете видеа. Не се бях замислила, че всъщност те са едно и също нещо. Това аз реално се разболявам заради необичане на себе си, което е доста така генерализирано казано, но то е така често, защото не съм се погрижил за себе си, защото не съм се погрижил за собствените си потребности и може би съм се занимавал с други неща. Накрая се разболявам. Моля те, пак ми задай въпроса накрая, финала, че... Да, каква според теб е причината в тези... Да, точно, че са ни презадоволени времената. Да. Може би точно, че са презадоволени. И пак ще се позова на Харари и Сапиенс, който има една много интересна глава за щастието. И точно задава този въпрос. Добре бе, като имаме всичко вече, имаме покрив на главата, вода, храна, всичко това, за което нашите предци са с часове на ден са ходили да търсят, да обикалят, да ловуват. Не би ли трябвало ние да сме по-щастливи днес? Неговото предположение е, че не. Защото в днешно време всъщност изразходваме много повече енергия, отколкото преди, когато за 3-4 часа отиват, хващат нещо, събират там каквото ще се яде и след това сядат около огъня, разказват се някакви истории, клюкари се, защото това си е част от човешката история. И има много повече време за свързване и за почивка, а ние във времето на интернет, в което буквално целият свят има непрекъснат достъп до нас и ние имаме непрекъснат достъп до целия свят, сме много по-малко свързани в дълбочина. И още един от проблемите с хората, с които работят, често е самотата. Привидно сме заобиколени от толкова много хора, обаче се оказва, че онези истински дълбоки отношения, в които се чувстваме в безопасност, такива, които да знаем, че можем в 3 сутринта да се обадим някъде, ако има проблем, са доста по-рядко срещани. И все пак, защото сме презадоволени, това, което до някъде го споменах, това проклятие на прекалено големия избор е много трудно за нас. А едно време няма толкова избор. Едно време, дори не си го представя и тези ловците-събирачи, преди 50 години ядеш нещата, които се произвеждат в България. И в момента мога да ям киноа от Перу и сладки картофи от не знам си къде си другаде и да ми докарат, ако искам, мога да ям крокодилско и от кенгуру месо. И пак този мъчителен избор, който постоянно трябва да правиш избор за нещо между необятни възможности и явно носи психологически товар. Да, и това да си мислим, че разнообразието задължително носи щастие, не е винаги така. Понякога всъщност носи обременяване, защото трябва да се взимат прекалено много решения, а това изисква много ресурс за мозъка ни. Хареса ми и това за задълбочения разговор, дори когато презентирах идеята за Менса подкаст пред Менса общността, един от основните доводи, които имах за себе си като мотивация, защо искам да се случи, беше именно това, че усещам огромен дефицит в моя живот на задълбочени разговори. Защото както сега си говорим и се опитваме по някакъв начин, нали, при теб със сигурност това е ежедневие, защото така е тия работата.
Но при мен със сигурност е дефицит, а и при повечето хора, които познаваме така. Това е много ценно и според мен хората трябва да се стараят повече да се опитват да анализират света около тях, да анализират себе си, да споделят, но да задълбават вече в някаква Това го правим, между другото, и в Джая. Имаме си дори такъв канал в Телеграм, където си пишем всички. Имаме си тема на седмицата. Точно с идеята да е не да си говорим кой какво е ял и къде е спал, ами малко да се позамисляме по някакви теми, които да стимулират сивото вещество. И не само, и да ни стимулират и да усещаме някакви неща. Да, аз си мислих по-нататък, да те питам, но така и така стана дума. Разкажи ни повече за Jaya Tribe и защо е уникално и защо толкова много хора избират да се включат в тази общност. Ами едното нещо мисля, че точно защото е общност, този път на дали е терапия, личностно израстване, развитие. Тя е онлайн платформа, която... Да. Онлайн платформа, в която има видеа, курсове, които съм записала, които, ако хората харесват YouTube видеята ми, YouTube видеото е една тема, едно видео. Докато в Jaya е една тема, много видеа, в детайли, включително с преживявания, които ги водят, сякаш ги водят така както би било в терапевтичния кабинет. Нищо, че е на запис, но подбрани са да са достатъчно безопасни, все пак човек да може сам да си ги прави. Има това. Има срещи по 2 пъти в месеца с хората онлайн, като едната е терапевтична среща, в която си ги превеждам през различни преживявания и си е доста емоционално, и една, която е кръг за споделяне, който каквото има нужда да каже, да зададе въпрос. И не отговарям само аз, ами и другите хора дават страхотни идеи понякога, неща, които и аз не се сещам. И тая идея за общността, че те имат помежду си също връзка, контакт, могат да си пишат, приятелства се заформят вече оттам. Май двойки още не сме събрали. Но... Сигурно ще се случи. Така и така търсим малко повече баланс, защото в тия среди винаги има повече жени. Така че имаме пространство доста за мъже. И да, едно от нещата е точно усещането за свързване, защото може да бъде много самотно по този път. Ходя на терапия и семейството ми не ме разбира, приятелите ми не разбират. За мен в моя балон няма такова нещо. Но за повечето хора, голяма част от клиентите ми не казват, че ходят на терапия. Защото се притесняват сега тук как... Или хайде ще кажа на тия приятели, ма на уния там няма да казвам, те ще ме осъдят. И някъде да има едно пространство, в което знаеш, че всички вървите по този път и всички имате такъв интерес и всички минавате през някакви трудности. Е много хубаво да се чувстваш подкрепен. Има къде да споделиш, има къде да се оплачеш, има къде да разкажеш нещо интересно, което си намерил ново. Да, самотата я лекуваме и по този начин. Това е да използваш интернет по начин за свързване, а не само да скролваш видеа. Поздравления за Jaya. Аз забелязвам, виждам го в ежедневието, че все повече хора имат нужда от някаква подобна подкрепа и съответно някои хора избират психотерапия, психология като начин на помощ, други към по-езотерични течения се насочват, но общо според мен между всички е, че търсят някакво спасение от това, което им тежи. И обяснение. И обяснение, да. Аз, да си призная, никога не съм ходил на психолог. С съзряването ми, към което вече може би се доближавам малко, започвам да осъзнавам, че се има нужда още от много, много отдавна да посещавам психолог. Какво би казал на такива хора като мен? Може би и обществото ни напоследък някакси се отваря към тази възможност, но и по-рано стана дума за това, че ако имаш някакъв здравословен проблем, отиваш почти веднага на лекар. То може би ако го степенувам, ако проблема е с колата, веднага се отива на майстор. Абсолютно. Ако те заболи нещо, малко ще почакаш и тогава ще отидеш на лекар, но на психолог вече доста хора някаква крайност решават да... Повечето хора чакат да им се разпада. Какво би им казала на такива като мен и като тези хора? Защо е важно? Защото е акт, най-висшия може би акт на любов към себе си, който можем си подарим. Пак казвам, не е задължително да е терапия, за различните хора може да е друго. Сега за някои има различни видове психотерапия също. Не казвам, че нашата за всички е валидна. Има различни видове терапевти, има
Има йога, има медитации, има някакви по-езотерични и окултни дори начини, по които човек да се свързва с себе си, което ще да е важно обаче да го правим, защото ако има нещо, което трябва да направим на този свят, е да познай себе си, да опознаем себе си. И това е един прекрасен начин да се опознаем повече и повече в дълбочина. Обикновено казвам на хората, че всички имаме нужда. Аз включително, и аз ходя на терапия, защото то обещаря да не ходи бос е добре. Не е нужно да се справяме сами във всичко. И точно когато ми светне лампичката в колата, ако не съм инженер, за какво ще бърникам аз по този двигател? Нещо взема да прецакам. Още по-лошия вариант е нищо да не правиш и да чакаш да отмине. Да, ще чакам или да гръмне, или да спре някъде по пътя, което повечето хора правят, като не ходят на терапия с себе си. Та когато светне лампичката, отивам при майстора, дето знае какво се прави. И общо взето е, защо ще се мъчиш толкова време, като можеш да си спестиш агонията? Да, има го обикновено притеснението, срама, тук да си призная сега, че имам нужда от помощ, ама това е най-човешкото нещо на света. И хубавото на терапевта, за разлика от приятелите, много хора казват, аз имам приятели, нямам нужда от терапевт, приятелите не са обективни, те винаги ще са на твоя страна, докато терапевта понякога ще ти набие шамарите, когато трябва, защото има шанс да наблюдава малко по-отстрани нещата. И приятелите все пак не са го учили и има шанс много често да си проектират своите проблеми върху тебе. От сорта на жена ти изневерява, зарязвай я веднага там, как може? Защото на него някога му е изневерил и си прехвърля собствената болка. Ма при терапевта малко по-различни неща ще се разгледат. Добре, да видим сега какво се е случило. Как се чувстваш наистина от това? Да видим, може би, от другата гледна точка, защо това се е случило. Има ли какво да се направи с тия отношения? Или как, може би, ако ще се приключват, да го направим така, че да е по максимално зрял начин. Училище за зрелост, за порастване е терапията. А как човек да направи избора на правилния терапевт, тъй като особено в България, психология завършва доста хора. Това не е гаранция, че могат да извършват достатъчно качествено и пълноценно тази дейност, която би могла и да има обратен знак, да навреди на хора, които са учили за помощ. Как става избора? На база оценки, които може да намерим в интернет или... Трудно много. Да. Сега може би да кажем това. С нанасенето на щетите, по принцип ние сме доста устойчиви животинки. И това, че отиваме при терапевт, който нещо не ни харесва, не значи, че ще ни навреди и ще ни щупи, въпреки че има и колеги, които, включително в България, на които съм попадала, които правят неща, които не са етични и не са коректни по никакъв начин. Така че човека трябва много внимателно все пак да си дава сметка за това до каква степен терапевт се меси в живота му. И такива неща, като терапевта да дойде да живее у вас, за да ти наблюдава живота, не, това не е окей. Филмите са. Не, то и в тия филми това най-вероятно е пародия или филм на ужасите. Винаги. Така че такива неща не се правят. Разбира се, има различни модалности, има различна честота на срещане, но е много важно да има една все пак дистанция. То точно на това се разчита. Една дистанция, в която аз мога да прекрасно много да те харесвам като човек, с когото работя, но ние не сме си приятели, не сме си дружки, не сме си партньори и така. Сега как се избира терапевта? Сложно, защото то даже малко по-далече започна. Ти кажеш, много хора завършват психология. Да, и те са психолози. Те не са терапевти. Терапевти, да. Което е голяма разлика. Всеки завършил бакалавър психология е психолог, но в бакалавър психология, както беше и моя, мога да ти разкажа интересни факти за рибките клоун, за делфините, за зайчетата, за пчелите, за танца на пчелите. Страхотни факти имам. Такива айсбрейкъри, невероятни. Какво се прави с жив човек? И Господ знае. Там няма инструментариум какво да направя и няма изискване терапевта да си е минал личната терапия. Психотерапевтите вече има различни школи и в повечето от които има изискване този терапевт да е ходил на лична терапия, за да може да си разтовари максимално, доколкото е възможно, собствения багаж, за да не стане така, че ти като дойдеш да ти го стоваря върху тебе. И вече има много, много различни училища. В България, за съжаление или не, нямаме закон за психотерапията, така че... Никаква регулация? Всеки мак по телевизия, някоя си може да се кръсти, че е психотерапевт, без изобщо такова нещо да е учил.
Вече го има поне в този регламент на професиите. Има такова нещо като професия, психотерапевт, но закон за това какво представлява, какъв етичния кодекс няма. Затова първото нещо, което може да направи човека, е да потърси от коя школа е обучен въпросният терапевт. Хубаво е това нещо някъде да го има като информация. Дори да няма, не всички имат сайтове и така нататък, да се обади да пита. За да може да провери тая школа, става ли за него първо време, това дето го предлага. Второ, какви са критериите, може би, за да е завършил този човек? Също, дали е минал лична терапия, колко време е обучението, дали от някоя друга международна организация е акредитирано това училище също. Така че това са важни неща. И обикновено има по различните дружества. Има си такива... Примерно, ние си имаме професионално дружество на неорехианските терапевти, където имаме списък с колеги, които са членове. Съответно, ние не сме регулаторен орган. Аз съм в управителния съвет на дружеството, за сега все още. Можем до някъде да имаме идея все пак тия колеги как работят. Има Българска асоциация по психотерапия, където също има членове и различни организации, които показват все пак, че подкрепят по някакъв начин тези хора, които са там. Съответно, ако има етични казуси, те могат да се подадат към някои от тези всички дружества. Това е чисто административно. Да. Който търси, намира. Със сигурност, ако някой прави желание и може да събере нужната информация и да намери подходящия терапевт за него. Това е на рационалното ниво. На емоционалното вече е усещането. Аз обикновено питам хората, защото при мен е пълен график. Аз нямам възможност да поем нови хора, затова и създадох Джая. Но ги питам, с мъж или жена искаш да работиш, има ли значение на какви години е? По-млад ли, по-възрастен ли? Аз също исках и затова да те питам, как преминава един първи сеанс? Предполагам, че е някакъв познавателен, някаква обща информация започва в началото да се събира. Какво се случва? Защото може би на хората, които не могат да се престрашат, това също ще им бъде интересно. Идва човека, след като говорили сме се, аз горе-долу вече имам идея за какво идва, с 2 изречения ми е казала защо ме търси. И обикновено вземам няколко минути в началото аз, за да му обясня тук какво правим. Това мисля, че е важно по принцип да го има. Точно защото повечето хора нищо не разбират от различните модалности. Изобщо не са и длъжни да разбират. Но е хубаво да му кажа. Тук правим това, да знаеш, има преживяване, няма само си приказваме. Малко говоря за това. Аз що за терапевт съм? Примерно аз бих могла да ще смея, мога да плача с човека, няма да се давя с него. Обикновено това му казвам. По-склонна съм да знаят хората някакви неща за мене. Други колеги нищо не споделят за себе си. Така и после го питам. За какво ме търсиш? С какво мога да ти помогна? Човек си разказва и обикновено в първата сесия се опитвам да задавам въпроси, с които да горе-долу да ми се избистри. То надали е един проблем единствен, но няколко звена, в които виждам, че може да се работи. И обикновено първите 2-3 сесии са така. Задавам много въпроси, за да разбера повече, си напасна картинката. Мога да задавам въпроси, които нямат общо на пръв поглед с конкретния проблем. Мога да питам за детство, за общи майка ти, общи баща ти, за раждането си, какво знаеш. Такива работи, които на мен ми сглобяват пъзела и оттам нататък вече си навлизаме в нещата. От какво най-често се страхуват хората? Самотата, предполагам. Сега може тук и да си е нещо мое, защото е нещо, през което аз съм минавал да си лекувам, да си работя. Но да, отхвърляне, изоставяне най-вече. Останалите вече страхове като унижение, като предателство, те вече предполагат, че принадлежа някъде. За да може някой да ме унизи, то значи, че аз все пак съм част от тая група, но ако ме отхвърлят или ме изоставят, не съм. Така че някъде в дълбочината, като се заровим, най-често излиза един от двата страха. Тъй като ти работиш с много хора, съм сигурен, че събираш много информация за това какво представляваме ние като личности, като човешки същества. Убеден съм, че успяваш да комбинираш цялата тази информация и да имаш поглед и върху това като общество, какво точно представляваме, какво ни пречи, какво ни помага, какво ни държи все още като общност. Какво може да ми кажеш в тази посока? Какво е твоето мнение? Още повече си била и в чужбина доста време. Може да правиш паралели. Тази тема много силно ме вълнува. За нас, българите.
какви са ни силните страни, какви са ни слабостите, на къде отиваме, защото май не си го задаваме достатъчно често този въпрос. И на къде искаме да отидем също. То май не знаем и на къде искаме да отидем. Така че, може да ми кажеш, какво е твоето мнение за повечето неща? Ще започна от терапевтичното нещо, с което най-често работя, което виждам, че има нужда да се работи. Трудно ни е много да сме директни. Ние можем да сме бая агресивни, ама не в смисъл да ходим да се бием. И това го можем. Но в смисъл е такъв, можем да се ядосваме, палим се доста. Обаче ни е много трудно да отидем да си кажем директно, зряло, спокойно. Обикновено търпим и накрая гърми тенджерата под налягане и залива на околовръст така доста с гореща вода. И обикновено пострадат така и хора, които просто са били там някъде в обсега. Едното нещо е това, трудно ни е да си поставяме границите на време и на място и по един спокоен и топъл начин. Защото за нас обикновено да се заявим често значи раздалечаване. Напротив, всъщност да се заявя и да дойда ти кажа, знаеш ли това нещо, дразни ме, дай вин, какво можем да направим по въпроса е всъщност да ни сближи. Не ми е важно да сме си близки, затова ти го казвам, че това ме дразни, за да може да го правим да са ни по-хубави отношенията. Това е едното. В това малко по-добри сме почнали да ставаме. Другото обаче доста ни е трудно да падаме по гръб. Което е много важно. Като си част от група, не може винаги да си отгоре. И това да се помоля, да покажа, че съм уязвим, че имам нужда от помощ, там е много страшно. Защото ако да съм агресивен, да, има го страха, че ще ме отхвърлят или че ще ме изоставят. Обаче там съм гневен. Там вече не е чак толкова важно. Но там, където трябва да помоля за помощ, ако там ме отхвърлят, там вече наистина изглежда доста по-страшно. Малко сме в това. Хем едното ни е трудно, хем другото ни е трудно. Но в същото време сме много сърцати хора. Такива, особено ако сравнявам, аз остави, че съм живяла в чужбина, аз много пътувам. И на много места съм била, на много различни краища по света, на далечни близки точки и си виждам как България, колкото и да мрънкаме, защото това ни е много общо също, да мрънкаме, се оплакваме и външния локус на контрола, че някой друг ни е виновен за това на какво дередже сме, има изследвания, които показват, че хората за вътрешен локус на контрол, един вид от мен си зависи, са много по-щастливи. Обаче тук имаме един страхотен микс от всичко. Бачкаме много здраво, като западняците и сега вече и на изток има доста такива, но в същото време си имаме от ориенталското да яваш. Нали? Да може да си ни харесва, да ни е хубаво, да си го направим, да ни е красиво, да ни е приятно. Защото като съм сравнявала с, кажем, една средна заплата, какво можеш да си позволиш в България, не говоря за храна, храната ни е скъпа, но по мое наблюдение, средна заплата в Лондон, средна заплата в България, в София, да кажем, тук много повече неща като преживявания може да си позволиш, отколкото с такива пари. Категорично така. Може да си позволиш, да кажем, там. Дори за сигурност, май вече така случват нещата, че в Западна Европа хората малко по-голямо притеснение изпитват, когато ходят вечер по улиците, отколкото в София. Да. Пак зависи там по кои квартали и така нататък. Тук сме топли сме, сърцати сме, любопитни сме. Понякога сме готови да оставим някой да ни стъпче, за да му направим път, като гостоприемство, например. Честно казвам, мисля, че все пак сме добри хора. Свикнали сме да страдаме, ама пак ще кажа, вътрешния локус на контрол би променял доста от тези неща. Няма мрънкаме, само че някой друг ни го прави. И това не значи, че да се юрнем да ставаме политици. Какво правя в моето семейство? Какво правя в моя блок, в моя вход, в моя квартал или на моето работно място, така че там да става по-хубава средата? Защото така стават истинските промени. Капка по капка. Капка по капка и със сигурност много неща могат да се променят за сравнително кратко време към по-добро. Аз виждам, че си оптимист, ама все пак да те питам, оптимист ли си като цяло за всичко? Да, даже понякога малко може пък и да прекалявам, не знам. На мен си ми харесва. Мен ми е ясно, че аз живея в балон. Да го кажа и това. Ясни са ми привилегиите, които имам. От това семейство, от което идвам.
от това къде тръгвам дори в кариерата си. Има други колеги, които също можеха да са тук на този футьол и да кажат и също толкова ценни неща, че и по-ценни неща. Давам си сметка и моята позиция каква е, че имам шанса да съм... Разбира се, и аз какво съм направила, за да мога да съм тук. И балона, в който живея, съм си избрала хора около себе си, с които виждам, че нещата отиват на добре. И ясно ми е, че като се излезе от този балон, не винаги е така. Затова се опитвам да се заобикалям с хора, поне така по-малко, по един-двама да имам около мене, които да са много различни. Които да имат съвсем различни политически виждания, съвсем различни верски виждания. Защото ми е ценно да видят, добре, как мислят те, що така мислят, да проявя любопитството. Защото знам, че има и доста трудни неща. И аз, в крайна сметка, живея на центъра на София. И ако не съм на центъра на София, най-вероятно няма да е баш същото. Но като цяло, изобщо усещането ми за така по-глобално за света, все повече хора се осъзнават. Все повече хора почват да си задават въпроси и да се чудят, дали не може да е по друг начин? И все повече почват да се чудят аз какво мога да направя, за да е другия начин. А да не е само и те, кои си там отгоре, те е така. Се опитват да ни прецакат. Сигурно. И винаги го е имал това. Но от време оно. Въпросът е какво правя аз, така че да живея все пак добре. Затова и каним гости като теб тук, такива, които могат да дадат наистина добрия пример и с личния си пример, надявам се да провокират хората, които гледат, да върват в някаква по-добра посока. На мен са ми казвали хора даже, че съм ходещо разрешително. Разрешително? Да. Затова да бъдат себе си. Да могат да са лоши понякога малко, да са гневни, да си заявят. Да могат да помолят за помощ. Всичките тия неща. Аз казвам, може. Това е огромен талант. Аз съм убеден, че много си работила, но то си е вътре в теб. Сигурно винаги е било така. Предварителният разговор стана дума за Менса и за хората с висок коефициент на интелигентност, чиято организация е Менса. И аз изказах своето мнение за това, че поне спрямо моите виждания, високия коефициент на интелигентност не е гаранция нито, че човек е много умен, нито, че е много знаещ. Понеже често се бъркат нещата и хората възприемат събирателно тези думички. Каква е ролята на интелигентността в процеса, който извървяват, пътя, който извървяват хората, с които ти работиш? По-високо интелигентните хора, според теб, имат ли някакви по-специфични проблеми? Задълбават ли понякога? Защото, първо четене, това е изцяло плюс, но не винаги е така, за съжаление, и обратното. И понякога тези хора са по-предразположени към това да затънат по-дълбоко в едни недра, които не е добре човек да е там. Това исках да те питам. Какво е твоето мнение? То малко може би да го подефинираме, защото се опитахме да си говорим. Какво значи човек да е интелигентен? За много хора това означава много книги, някой да е чел. Да има прабаба ми, която мисля, че до 4-ти клас има там, отделение ли се казва тогава. Знаеше Наполеон кой е, ама горе-долу до там. Не е чела книги. Жената обаче беше изключително природно интелигентна. Има хора, които са изчели вагони с книги, не им се че толкова бързо логиката. Обикновено това, което аз знам като дефиниция за интелигентността, е способността ни да правим връзки между нещата. Някои твърдят, че това си е наследствено. Много хора твърдят обаче, че има и външни фактори, които влияят. И зависи, разбира се, в каква среда сме израснали, зависи какви травми имаме. При много Каква е връзката между травмите и интелигентността? При много тежки травми от сорта на от тези големото Т, които говорихме, е по-възможно този коефициент да е по-нисък, просто защото там за други неща се налага да се използва тая енергия за оцеляване. Което обаче не значи, че някой е по-добър от друг, не означава, че има някаква иерархия между хората. Защото точно това, което казваш, едно време, дори високо интелигентни хора и така нататък, имаше едни такива лафове, че като си депресиран, фащаш мотиката и ти минава. И най-малкото, къде ти време да за депресия?
Така че от една страна, по-високо интелигентните хора, които, да кажем, извършват по-малко физически труд, би имало тази възможност да имат повече тревожност, депресия и подобни неща, които физическият труд сам по себе си отделя много ендорфини в тялото. Ако аз наистина отида и си прекопая градината, това ще ми се отрази като антидепресант буквално на ниво невротрансмитери. За по-високо интелигентните хора понякога си създават проблеми, които не е задължително винаги да съществуват. Не, че си ги измислят, то е ясно, те страдат хората и това е реално. Понякога обаче са такива проблеми, които може би ако не се бяха задълбавали толкова, не са се опитали толкова да анализират, нямаше да ги имат. Какво беше? Блажени са невежите. И понякога да си да не търсиш толкова някакви дълбоки връзки и анализи да правиш, всъщност е много по-леко. И те истински просветените хора, и като разни учители духовни и така нататък, те точно това излъчват. Простота, която няма нужда да се изчели вагони с книги. Има нужда да се обърнат навътре в себе си и там е цялата истина. В нас вътре има, поне това, което аз вярвам и доста от парадигмите работят с това, има едно ядро, което е зряло и мъдро и то знае. И това го има във всички, включително в психотичните хора. И понякога няма нужда да прекалено много да дърпаме дявол за опашката, да проверим тук какво ще стане и всичките връзки, които можем да направим, за да сме щастливи. Интелекта няма нищо общо с това. Емоционалната интелигентност обаче има. Това е добре да го повишаваме. Да. Имаме епизод посветен специално на това. Да, така е. Спомена за тази рядка порода, така светли, одухотворени хора, които сякаш са успели да се извисят над нашето често битово мислене. Срещал ли си такива хора? 100%. Ти си търсиш човек, каза, че пътуваш много. Разкажи ми за някой такъв, ако си успява да срещнеш. Мисля, че на пръв поглед изглежда да са малко такива хора. Обаче си мисля, че голяма... Всъщност не е така. Не му обръщаме внимание в ежедневието. Да, защото те не са толкова... Не крещят толкова да бъдат видени. Той е като истинската увереност. Истинската увереност не влиза вътре, виждаме всички. Истинската увереност може да си седи въгъла и ако има нужда, ще се заяви. Ако няма нужда, може да наблюдава. Защото си знае стойността. Няма нужда непрекъснато някой да я валидира и да я утвърждава. Така, един такъв човек от по-популярните, не съм го срещала на живо, гледала съм го на живо, беше в София, но нямаме контакт. Разбира се, по интернет всяки неща пише за него, но за мен е Садгуру, който хората, ако проверят и в YouTube, има много негови видеа, просто много мъдър човек, който с много заземяваща енергия е. И показват не от тия хора, които ти трябва да си еди какъв си, за да си много извисен духовно, а напротив опитва се да покаже, че нищо човешко не ни е чуждо и просто не трябва да се осъждаме. Как всъщност да проявим съчувствие към себе си. Обаче много интересно, като ме попита, ми изкочи два образа. В Нова Зеландия бяхме в началото на годината, имахме workshop там. Двама от шофьорите на автобусите. Единият беше местен маор, който излъчваше такава радост и като ни возеше до не знам къде отивахме, ние сме един рейс хора, ние сме 30 човека, и спря в неговото си село, което е едно крайпътно село. Нова Зеландия е огромно пространство и ти като тръгнеш от едно село, те са само 5 милиона души горе-долу, като тръгнеш от едно село, пътуваш час и половина, докато стигнеш до другото. И ни спря в неговото село да ни покаже къде са най-вкусните пайове, които може да се ядат. Беше толкова просто благ човек. И разказа малко за жена си, за не знам си какво си. Другото беше пак така. Един шофьор там, който беше англичанин, но дошъл там да живее заради жена си и по същия начин ни разказваше как той свири в някакъв оркестър, по принцип, пееше много хубаво по пяни в колата. И някакси си мисля, че това са хора, които, виж, на пръв поглед, това, което обикновено си представяме за успешен човек, ще е някой с много пари и власт и така нататък. Това бяха едни много успешни хора, които си бяха намерили техните неща, които ги радват и нямаха нужда от повече. Мисля, това ги обединя. Няма нужда от повече. Не лъмтят.
трябва повече да се вглеждаме в такъв тип хора, защото могат да ни научат на много. Особено в тази луда надпревара, която представлява ежедневието на повечето от нас. И може би това, че не си позволяваме да се спрем за малко и да се насладим просто дори на момента. Обичаш ли природата? Да. Каза, че пътуваш много, но извън урбанистичната част също така. Обичам много, да. Този ми дядо, който споменах, той е планински водач бил едно време. Така че и той ни е водил наляво надясно. Не толкова по разни върхове да катерим, но показвал ми е какво е планината. Това усещане. Като даже ако някой ме пита море или планина предпочитам, не е лесен избор, обаче може би планина бих предпочела. Имах учителка от 1 до 4 клас, невероятна, госпожа Рецкова, която е някой случайно гледа. Здравейте, госпожа Рецкова! Ще го пратя да го види. Изключителен човек. И тя държеше всяка година да ни води и на ски, и на море, и на зелено училище. И ние във 2 клас правим ни преходи по не знам колко километра по планините, по 8-9 часа. Така че да, е това да си там на тихо, на чисто и нещо, с което по принцип работим в психотелесната терапия, нещо, което се нарича граундинг или заземяване. От една страна то е способността да съм в настоящия момент, да се центрирам и да присъствам тук и в момента да чувам звука от осветлението, да усещам пръстите ми как се потриват, да си усещам дъха и тия неща. Ама другото е и наистина свързването с земята буквално. Да съм стъпила здраво с 2 крака на земята, да я пипна, да докосна нещо живо, а не само бетон и стъкло. Тия неща са много важни буквално за здравето ни. Да. Може ли да ни покажеш някаква проста техника, която в моменти, в които се чувстваме притеснени или под някакъв стрес, има ли някаква вълшебно действие, което да ни, поне малко да ни извади от такова състояние? Добре, може нещо Аз, примерно, мога да я ползвам преди стартирането на някой епизод на подкаста, така, когато се чувствам по-скован. Айде, ще пробваме. Сега, те ще са няколко неща навързани в едно, добре, като и по-отделно човек може да си ги прави. Сега, дисклеймър малко. Това няма как да е нещо, да ще ни реши проблемите. Идеята е в момента да ни центрира достатъчно, за да се справим с което има там, с което се случва. Естествено, има моменти, в които е съвсем нормално да сме разцентрирани. Значи, случва ни се някаква трагедия или нещо, което е спешно, опасно. Е повече от ясно, че няма да седа да медитирам. Тогава е важно да оцелявам. Въпросът е след това поне да направя нещо, за да мога да се успокоя. Заземим. Заземим. Така казваме, заземим. Айде, стъпваме с 2 крака. Аз ще малко напред, защото са ми къси краката. Така. Като ръцете може да си ги сложиш където искаш, няма никакво значение. Идеята да са отпуснати. Поизправяме малко гърба, за няма нужда да сме абсолютно изпънати. И почваме да търсим къде е центъра на тежестта на тялото ни. Може малко напред-назад, съвсем фини движения да се олюляваме. Ние сме си седнали реално на тазобедрените стави. И сега търсим варианти. Насам се клатушкам, докато го намеря. Къде ми е абсолютно равномерно между това да съм настрани, напред-назад, така че да е равно разпределена тежестта. Като го намерим, всъщност най-лесно, това е едно от нещата, които правим. Второто най-лесно нещо, което можем да направим, е да дишаме по-бавно и по-дълбоко. Като акцента е на дългото издишване. Така че вдишваме през носа и през устата можем дълго и бавно да издишваме, докато отпускаме челюстта, пускаме раменете, пускаме корема. Това са места, които често стягаме, когато сме напрегнати. Да вдишваме. И сега една техника, която ми е много любима. Тя се ползва за овладяване на тревожност, на панически атаки. Да си включим сетивата. Тя се казва 5-4-3-2-1. Започваме с това да видим 5 неща около себе си. Сега ще ползваме за зайче, ако може. Добре. Готов съм. Така, отпусни раменете. Не се стягай, никой не те изпитва.
И сега просто се огледай около себе си и назови 5 неща, които виждаш, ама ги виждаш, гледаш за да видиш. От сорта на като си видя чашата за вода, наистина да я видя. Да. Фикус, прожектор, камера, заместник-председател на Менса и маса. Добре. Като не бързаш и дишаш. Така. Следващото са 4 неща, които можем да пипнем. Ама не е така на теория, ами ги пипваме наистина. Така пипваш ги и ги назоваваш пак и пробваш даже между всяко едно да дишаш. За да не става това и това. То давай, какво пипваш? Кресло. Добре. Маса. Чаша. И още едно. Лист. Добре. Идеята е точно да го усетиш. Гледай колко е мекичко това. Я виж това. То е хладно даже, освен че е твърдо. Така. Сега 3 неща, които можеш да чуеш. Какво чуваш в момента? Порива на климатичната система, стъпки. До тук не се чуват много неща. Третото ще ми е малко трудно, но дъха ми, примерно. Да, ти гласа си чуваш в този момент, докато говориш. За много хора това е трудно с чуването. Защото изведнъж, то няма нищо. Ти чуваш моя глас, докато говоря. Можеш моето дишане даже да чуеш. И най-малкото, може да си създадеш звук. Да. Добре. 2 неща, които можеш да помиришеш. Ама да ги помиришеш наистина сега. Омекотител и лист хартия. Добре. Няма нужда да е някакъв супер силен аромат, обаче то си има аромат. И сега последното, какъв вкус имаш в устата? Един вкус накрая. Леко се усеща кафето, което изпих преди да започна. Преди да дойда тук. Аз си усещам ориза, който хапнах в ресторанта от среща. Аз не съм хапвал още, така че не да ми говориш много за него. И тогава ще усетиш слюнката в устата си. Така. Да. Това е. Сега, може да нямаме, по принцип, като свикнем, го правим доста по-бързо това като техника. Може да нямаме време за всичкото, но е напълно достатъчно, например, и просто да се огледам. Да се огледам, защото то е акт на местенето на очните ябълки на главата ни, успокоява един нерв, вагус, блуждащия нерв в тялото. Така го стимулира, че да ни покаже, че ще отговаря за бий се или бягай, за това има ли опасност, няма ли. Ма като се огледам, как ще се оглеждам, ако в момента има мечка срещу мен? Значи, като се огледам, не е страшно. Добре. Тогава аз се отпусна. Добре са практиките, ще ги използвам за напред със сигурност. Да, център на тежестта, дълго и бавно издишване, включваш тетивата по някакъв начин. Това, което усещам общо от всичките неща е, че просто действително е някакъв момент, в който се откъсваш от целият този стрес и всичките мисли, които постоянно. Искам да те питам, какво ти предстои от сега нататък? Какви планове имаш чисто професионални? Пък и въобще за живота като цяло? Мащабно. Генерален въпрос. Сега зависи кога излезе този епизод, но... Скоро, надявам се, предполагам, че в рамките на ранната есен. Добре, на 1 октомври реално ще празнуваме първия рожден ден на Джая, на който си поканен да заповядаш. Ако случайно преди това излезе, да заповядайте, ще празнуваме, има много хубави изненади. От 6:30 ли беше? От 6:30 в Топлоцентрала. Топлоцентрала се намира отзад Хилтън. Ще имаме преживявания, доста техники ще покажа, които така една гимнастика изглежда на пръв поглед, но също са много техники, с които работим по блокажите в тялото си. Имаме прекрасни партньори, с които ще работим, така че се вълнувам, защото имаме и подаръци, и изненади. И ще стане един много хубав готин купон, така че това ми предстои. Разни въркшопи. Ще водя първи си самостоятелен въркшоп в чужбина, в Бали. Ще водя група, която вече запълнихме. Мечтана дестинация за много. Да, то е наистина невероятно красиво. Още курсове за Джая, които така редовно снимаме. Сега към края на септември трябва да изкараме и нов такъв с доста телесни практики, които може човек да прави, за да си помага. Имаме много хрумки за напред Джая как да развиваме. Малко не можем да си насмогнем даже на идеите. И всъщност хората могат дали в Инстаграм или в Фейсбук страницата ми могат да следят за всички работи, които предстоят. Иначе в личен план
Те да знам. Така в мащаб напред, като погледна, дай Боже, семейство, деца. Живот. Да. Прекрасно изживяване беше за мен този разговор, Александра, и ти благодаря за твоето гостуване. Вие, ако не искате да пропуснете следващия епизод, може да ни харесате и да се абонирате за канала. Стойте с нас, очакват ни още много интересни разговори. До скоро!